Я дайте една усмивка пред камерата. Я дайте една уморена усмивка пред камерата. Вече почна заснемането на нискобюджетния филм. Да, но не може да сме уморени. Трябва да сме на хиляди. Сме минали през гримьорна. Абсолютно. Трябва да снимаш. Мисля, това е много low budget movie. Без зум. Само зум аут. Зум аут. Зум аут в момента е на максимален зум аут. За сметка на това пък ги хващам почти в цял ръст. Дай да видим само качеството. Качеството е перфектно. Аз учим, че сама. Моля? Да? Ми трябва някой да вземе камерата. Значи, натискаш с палеца стап. Готово. Аз нямам нищо напротив да ме зумваш с оглед моята визия. Мога да бъда зумнат на максимал. Да, ще видим. Целя се в момента точно в средата на обектива. Опитвам се много да не клатя, защото след това... Когато е на зум, да, не трябва да се клатя. Когато се гледа е много неприятно за тези, които гледат. Да. И става морска болест и хваща. Един съсредоточен годин. Да. Дълбоко вглъбен. Чуманчо, да кемеш. Чуманчо веднага. Да. Тук вече се стои. Естествено. Дай така. Лека. Да отбележим само, че вече 5 часа 6 си стоим тук така. Много ни е весело, чувстваме се много добре. Един час остана и летим за Малдивите. В момента сме на летището в Доха, вече 6 часа. Супер купон, много е год, купихме си камера. Може да я видим. Мамо, тати, обичам. Дават ми по телевизора. Абе, вие се молете да няма грамотевици, защото... Не знам, така пишеше на справката за времето на iPhone. Ако ви е вярна прогнозата, Дано не е вярно. дано не е. Мига тук нещо, мига. Мига ли? Ами няма батерия много. Защо няма поне то си мига? Перфектни сте. Изобщо не сте изморени. Така ли? Не. Сме свежи. Не. Станали в 4 сутринта. Не. Лично аз Изобщо. съм зареден с 2 коли и едно капучино и в момента 2-3 в сандвича. момента, да, и в момента мога да мина през тухлена стена без... Още 1 час. Много искам да снимам някой такъв чист чаршаф. Искам да... Мини покрай нас, така и... Да, ама няма. Не, гледаха, не е хубаво. Виждаш, там може да въртиш към ние на Не, единия гледаше към нас. Не е хубаво. Може така? Леко към стъклото да завъртиш. Към стъклото. Така на 360 градуса. О, пише, хване му ние там. Ти. Не, аз. Не, направи се, че все едно да снимаш тях. Направи си се едно не си с нас. Ох. Не, чакай сега. Искам те чистичките да ги снимаме колко са чистички. Да.
Ама ги няма. Те мислят, че са във ВИПа. Някъде във ВИПа са. Значи, Светле, бях почнал да ти... Да, за гласа ми. Бях почнал да ти говоря, че човек по принцип чува с вътрешното ухо и с външно. Да. Когато ти слушаш други хора, като говорят, ти ги чуваш първо с външното си ухо, след това информацията през средното ухо стига до вътрешното ухо по механичен път, чрез предаване на вибрации от малки костички до вътрешното ухо и оттам информацията става вече под формата на импулси и се предава по нервен път и отива до мозъка и там получаваш сигнал. Когато ти говориш обаче, ти не се чуваш с външното си ухо, а първо чуваш с вътрешното. С течение на годините ти изграждаш някаква представа в собственото си въображение как звучи твоя глас, която е абсолютно различно от това, което чуват околните. Записвайки се на микрофон, ти чуваш това, което чуват околните и кажеш, ау, това не е мой глас. А това е различно, което чуваш за себе си. Значи като си слушам моя глас, все едно Не е говори ужасен, бе, някакво такъв си е по 10 принцип, годишно бе. дете. Не е ужасен, бе. Такъв си е по принцип. Просто ти мислиш, че ти е друг, а той не е друг. Не знам. Разбираш? Бях бяла така на микрофона и после като си го Има другото, чух, което е, виж, има и различни микрофони. Значи, ако се записваш на много некачествен микрофон, Еми, на той ще телефона. уреже, че... не, това не е коректив изобщо. Айде, стига долу. Нали? Сте ме снимали. И... аут. Ау, това се е... Все едно си гледаш, какво си снимал, той не знае, че го снимаш. Къде е туалетната? Туалетната е там, където пише тойлет. Чакам. Там дамските ли? Насето иска в последния момент, Аз да в може последния да си купи момент време. така чакам. Стана ли половин час още? Да, беше един час. И 50 в момента. Кога ще отиваме? Викайте ми Родригес. Без 5 трябва да излетим. Просто хващам ви в такива уникални перспективи, че... 20 минути беше по-рано. Не е повече, на 35 минути трябва да сме по-рано. На 35. Аз си пазя талон. 35, значи без 5. Абе, до 20 минути може да си отправяме към... Още малко ще изчакам и ще отида. Представя си, времето мина неусетно 6 часа. Да, бе. Пообиколихме се. Колко бързо лети времето с вас. Дали не пуснаха интернета да видим какво е времето на Мале? Weather update може ли да видим на... Мамо, дай старт. Да. И екрана е по-широк. Да, аз съм го направил широко екрана. Мале ли беше? Мале. Не, Мале напиши само. Мале. Дай. Не, дай. Аз го знам как става. Мале сърч. Ма не. Да. Чакай, сега ще го направя. Ще го намерим. Стига да има интернет. Може и да няма. Може и да няма. Как бе, аз го намирам на моето. Много странно. Да видим дали има интернет, защото може да се окаже, че няма интернет. Най-възможно е според мен. Сега аз го имам заредено в моето. Мами, блю. Мами.
така че май няма никакъв интернет. Там е проблем. Затова не намира Мале. Нищо не намира. Мале. А долу това WT какво е? Къщичка има. Не, WT, това е White и не знам кой, това е да приближава и А да... къщичката? Това е Home. Home, където е менюто. Много хубаво се вижда. И трябва да видим после на компютъра как е. Значи помни последната справка. Да, няма интернет, приятели, обаче виж прогнозата от... Помни ли тя? Прогнозата от вчера. За цяла седмица напред. Виж последния апдейт кога е. Малдивите, буря, грамотевици, супер яко. Ужас. 30 градуса. 30 градуса, обаче малко грамотевички и облачета. Това, ако истина, ние сме го закъсали. Виж? Какво стана? От вчера не. Това е последно, когато апдейтнах вчера. Преди една седмица бяха само слънце. И това е последния слънчев ден и почва. Стига да е. Това е когато идваме, нали? Е последният слънчев. Бурята идва. Не знам. Това да не е верно. Обикновено познава. Това ти звучи успокоително. Не заради друго, ами да не си в дилема дали е вярно, дали не е вярно. Да не се притесняваш по-често е вярно. Какво ще правим? Това е като ми приятел, дето вика, тази братински Стойчо, той каза, че аз викам, притеснявам се, нали, после дали ще ми върне пари при това 97 и някакъв се подал пармезан и той е това обаче, не се обажда, няма се дали ще го върне пари. Идите и няма да ги върне. И мен беше много нещо, който е така, докато се чуди, дали ще ги върне и казва, аз след това няма да ги върне. Някой много ми е завидял. Да, това е Ана. Право цветкавица се е имала така. Ана постоянно викаше, така да ми оставяте сама. Нали, вземете ме кубара. Искаме една седмица да се седиме. Ай, голям. Карта. Да.